Георги Михайлов. Една движеща сила. Една цел. Една идея. Влез в отбора на победителите с Global United. Той казва, че съм ослепителна. Според нея съм сияйна. Тя казва, че съм блестяща. А той казва, че съм неговото слънце. Всеки ден обрян от красота и здраве се облепиха. Изцяло природен продукт за по-здрави ногти, кожа и коса. И повече енергия. Красиви и здрави с Рамко Фарм. Вече сме казвали, нова учебна година, нов лаптоп. И в Техномаркет пак ви чака нещо турбо яко. Sony Vaio за 999 лева с HD екран и мощен двуядрен процесор. Играйте най-новите игри с всяката видеокарта с 1 гигабайт памет и инсталирано Windows 7. Само сега Sony Vaio от Техномаркет за 999 лева. Техномаркет. Нещата, които работят. Моят дом е най-спокойното място на света. Най-веселото. Най-моето място. Вашият дом е най-важното място на света. Затова е важно, че ипотечен кредит домът е без лихва за първите 3 месеца, с гратисен период по главницата за 1 година и без такса за предсрочно погасяване със собствени средства. МКБ Union Bank. Специално за теб. И за чиста природа. Ново в Макдоналдс. Легендарният сандвич 1955-та. Толкова апетитен и вкусен, сякаш е приготвен у дома. Само за 69 стотинки добави към твоето Мак меню в Макдоналдс един от следните продукти по твой вкус. Нека всички се гръмнат от яд. А ти се прехвърли на Боб, защото сега Samsung E1200 е само за, обърни внимание, 50 стотинки. Вземи го с Big Bob, 30 минути и 150 SMS за 9,60 на месец. Говори повече с Big Bob и Samsung E1200. Пронизваща болка прекъсва внезапно съня ви. Вече има Magnum антиспазми. Една таблетка дневно регулира ионния транспорт в мускулната тъкан и премахва мъчителните крампи. Magnum антиспазми. Кажете стоп на спазмите. Значи работата е следната. Светла и Любака си търсят работа. Ама то било умряла работа. Учиха толкова години, пък имат някаква работа на парче, ама то не си е работа. Работата е там, че нямат работа, защото нямат опит. И обратното. Постоянно търсят работа, ама то божа работа. Но сега имало някакви младежки програми, осигуряват и поне 6 месеца работа и нормални пари. Та ще ли да ходят в бюрото по труда, да си опекат работата? Кампания на оперативна програма Развитие на човешките ресурси. Работата им била сигурна. Това е моята Lumia 610. В нея всичко оживява. Винаги съм във връзка с приятелите си. С Nokia Maps винаги намирам верния път, а с Internet Explorer 9 surфирам бързо и супер лесно. Завърти света около себе си с Nokia Lumia 610. С невероятно жив 3,7-инчов дисплей и 3 стилни цвята. Очарователно различния Nokia Lumia 610 ще бъде твой само за 8,90 на месец с план от Viva.com. 3G мрежата с най-добро покритие в България. За вноската по кредита завийте наляво след 200 метра. За погасяване на задължението по заема за колата продължете 600 метра и завийте надясно. За плащане на лихвата по овердрафта след 300 метра направете обратен завой. За да обедините удобно всичките си кредити при по-изгодни условия, продължете направо към ОББ. Една дестинация за всичките ви кредити с обединен кредит при лихва 9,95%. От ОББ.
Никой не мързелува в Мързелград. Започнете учебната година пълни с енергия с мултивитамол Мързелград. Мултивитаминни сиропи за щастливи, здрави и активни деца. Мултивитамол Мързелград за деца над 1 година и специална L формула за учениците. Тази есен търсете комплекта Мултивитамол Мързелград в специална опаковка с подарък за всяко дете. Будилникът на Спортакус. Мултивитамол Мързелград, за да сте винаги на време на училище. Нощта разкрива своето вълшебство с новите омекотители Семана. Открий тайната на ароматните нощни цветя. Докосни се до нежна мекота и завладяващи парфюмни ухания. Бляскава парфюмна колекция от Семана. Семана Parfums of Night. Вълшебният аромат на нощта. Банка Пиреус превръщаме вашия бизнес в мелодия на успеха. Банка Пиреус. Банката на вашия бизнес. Хрониките на Ридик. Само по нова. Какъв е идеалният съсед? С голяма плазма, голям хладилник и гостоприемен. Обратното на Шопов. Асен Платечки. Да няма куче, котка, деца и други алергени. Всички съседи са идеални за кандидатстване по проект Енергийно обновяване на българските домове. 50% финансиране за саниране на жилищната сграда, за двойно по-ниски сметки за отопление. Идеална възможност от оперативна програма Регионално развитие.